Отляля една вода на голице и поищи човешки образ от тези слики от 24 тих сличиц. И по една минута изкане съм най-добръс и тази образ са зло мен подобен и нещо велики 12. Добър вечер! Занеми вода, аз му па... 14 десно окото човешки образ. 13, поля ще вилка 13, не, изчепоше една почина глава, ще вилка 12 свечан. Биклицел, залесам, телефона. Трия са на пашен отговор, Ленга са дали на чакане. Цена минута е евро 90, Телеком, Амис, Дебител, Изимобил, Мега М, те оператери си делуя. Сърце цене с дедият споденик и тече. Когато стане? За Хуна Мейхен пише да си не дава проверят. Скратка, на Тегули бъде разкринкани ще там месец. Опа, бъдете припличани. Това е в моя образ. С профиля. Добър вечер. Ще вилка 16. 16, поле ще вилка 16.